Приятели, здравейте! Как да освободим пространство в нашето тяло, когато имаме прекалено много блокажи, болка, телата са ни в повече, чувстваме ги тежки. Това означава, че нещо пречи в нас. Ние сме вкарали, да кажем, повече неприятности в нашето ежедневие. Днес ще ви дам един пример как може да го освободим това нещо в тялото ни. Примерът е много прост. Ето ви един лист хартия, който забележете колко малко пространство взима в тази равнина, в тази проекция и колко много пространство заема в тази равнина и тази площ. Ако ние смачкаме този лист, погледнете какво представлява той, каква площ взима в пространството. В едната равнина взема повече, в другата по-малко, но като цяло в 3D пространството взема много по-голяма площ. Пространството между смачканите елементи от този лист е там, където има остри ръбове. Където има остри ръбове се свива съответно и тази негативна част от живота ни, негативната енергия. Това става и в нашето тяло, когато е смачкано, когато сме неразположени, когато сме в агресия, ето това нещо се случва в нашето тяло. В този вариант, подредени много такива мисли в нашето тяло, правят нашето тяло да изглежда много разширено, много подуто и огромно. Ето какво се случва, когато ние прилежно сгънеме точно същия този лист. И така спестяваме площа, обаче, нали, разбирате, че това нещо е подредено. Принципът, аз съм го замервал и с радиестезията, когато листът е смачкан, ние много често, когато мачкаме такива листове и се ядосваме, ние махаме напрежението от нас, негативната енергия. Ние показваме на света, че в нас има това напрежение. Обаче това напрежение остава в този лист хартия, който съответно може да се разреди, да кажем, в пространството и в природа. Ние не го трансформираме, а нашата цел е да го трансформираме. Ето принципа как може да трансформираме това нещо. Вижте колко е подредено и колко е малко, а не да го мачкаме. Пример, може да обучаваме децата си, когато се ядосват, не да мачкат листовете хартия, а да ги сгънат прилежно. И ако ме питате мене, много листове подредени един до друг в един голям плик, ако подредиме толкова смачкани листове, то ще се напълни веднага, но когато ги подредиме по начина, по който ви показах, в този вариант ние ще съберем много повече, ако искате, информация, защото в тези листове хартия ние сме ги измислили и ги използваме за предаване на информацията, за това да разберем повече знания. Това е нещото, което исках да ви споделя, да ви покажа днес как информацията може да бъде в едно малко пространство, без тя да е негативна. Това е варианта, когато е сгънато прилежно. Другия вариант, ние желаем да се освободим от неприятностите, от нещата, които са вътре в нас. Приятели, благодаря ви, че гледате. Стела пише: здравей, много се радвам, че те учих на лайв, но много ми помагаш. Благодаря. Супер, надявам се с този лайв да помагам. Благодаря ви, че гледате, приятели. Това е това, което исках днеска да ви споделя. Листчето хартия е подредено, защото е сгънато последователно правилно. Това листче, когато го замериме, даже в момента, ако го държиме в едната или в другата ръка, ще разберем, че там има по-негативна енергия. Същото важи за сутрин, когато не си оправяме кревата. Ако той е смачкан, нашия ден започва с смачкано настроение. Ако искате целият ден, по една или друга причина няма да ни върви, защото сме тръгнали деня с част от проблемна негативна енергия, която е в смачканите форми. Точно затова е хубаво да си гладиме дрехите, преди да излизаме навънка, за да няма ръбове, да няма смачкани неща, което ни помага в това ние да дадем
сигнал на Вселената, че всъщност по нас няма смачкани неща, няма негативни енергии. Ние искаме да бъдем в хармония, в баланс с природа. Това беше от мен, приятели, и до нови срещи.